Имала съм много възможности да замина в чужбина, но искам да остана да живея в Република България. Обичам страната си, искам да й служа. Военно-въздушните сили за мен са си мечта. Аз съм влязла в Висшето военно училище с ясното съзнание, че искам да стана военнослужещ. Родителите ми не бяха особено съгласни с решението ми, но въпреки всичко ме подкрепиха. Кандидатствах в военното училище в Долна Митрополия. Интересът беше голям. От първите години, в които се приемаха офицери, жени. Но за съжаление там не ме приеха. Много малко не ми стигна. Последва предложение за кандидатстване в Висшето военно училище в град Шумен. Когато разбрах, че специалността е свързана с военно-въздушните сили, веднага се съгласих и отидах и положих на много изпит по математика и там вече ме приеха. Специалността ми е по организация и управление на тактическите подразделения от радиотехнически войски. Военното формирование се намира в Югоизточна България, на 65 км отдалечено от областния град, по место живеене на основния личен състав. Основната част, която пътува от град Ямбол, се извозва с войскови транспорт за дневна смяна и пътува с лични автомобили за дежурство. Тръгваме в 7 часа, час и половина път с клас 4-5-2, товарен автомобил с повишена проводимост. Това е единственото транспортно средство, което ще издържи на тежкия път, който е до военното формирование. Всеки ден е свързан с този тежък път. Предупреждения много съм получавала относно трудностите в поделението, това, че няма вода, че е в гората, че има много змии, че няма да се справя с техниката. Но аз съм човек, който като се захване с нещо, гледа да го изкара до край. Трудно оставам нещата наполовина, недовършени. В поделението съм минала през всички длъжности, които са възможни. Старши техник на радиолокационна станция, началник на радиолокационна система, заместник командир за кратко, след което бях временно изпълняващ длъжността командир за една година и от 2014 година насам съм титулярна длъжност. Колкото и тривиално да звучи, предизвикателство, защото всички началници, подчинени, всички те гледат под лупа. Радиотехнически войски са очите и ушите на военно-въздушните сили. Ние следим въздушната обстановка и предаваме реално, в реално време информацията и в интегрираната система за ПВО на НАТО. Една от най-големите специфики е лошите метеоусловия, има натрупване на сняг, проливни дъждове. Хубавата страна е, че колкото са по-лоши условията, толкова по-сплотен е екипът. Много пъти са ми задавали въпроса как успявам да управлявам хората. Да разчитам на комуникацията. Всеки знае какви са му задълженията и да се налага да подсещам, то е с малко думи. Не е нужно да използвам силната ръка. Не знам как успявам да ми повлияе, но следват ме. Мотивацията са хората около мен. Аз работя за тях, за да могат те да работят за мен. Усещам, когато те имат проблеми и се надявам, че съм реагирала адекватно към всеки един от тях. Влиза напред в битките, като се казва, с нас, екипен играч. Винаги дава всичко за хората, за службата. Ако има проблеми, тя застава заедно с нас.
Иска да има организация в поделението и колектив. Затова държи най-много. Тя е лидер на поделението. Бъдещето на армията са точно такива командири. Съпругът ми служи от 2001 година в град Ямбол. Семейство, което е отделено от роднините на по 300 км от родните места сме и двамата. Имам 2 деца. 5-5:30 ни е ставането. Сутрешна организация на семейните задължения, закуски, дрехи. Аз приготвям повечето неща за децата и след което излизам преди тях. По-нататъчната организация с децата поема съпругът ми, за което съм много благодарна. Жена, която успява да съчетае семейството, работата и обучението в едно. В семейството там няма командири. Там всичко е едно. Всички се справяме и се борим с живота, като можем. Много хубава, сладичка и все искам да я гушкам. Аз излизам в 6:30, 6:40 от къщи и се прибирам след 18:30. Лишавам семейството си от присъствието си доста често и най-вече децата си.